Здравейте! Това видео ще бъде едно кратко резюме на 10 годишния период, през който съществуваше генераторът, изграден на базата на интегриращия комутатор на магнитни потоци. За пръв път този генератор заработи през края на 2005 година и от тогава вече мина 10 години той работи. Ще започнем резюме с тази кратка ретроспекция с една демонстрация. В нашия случай в момента ще видим как работи този генератор с акумулаторчета. 6 акумулаторчета, както виждате, той е включен. Захранва се от 6 акумулаторчета. Ще измерим някои неща, ще покажа как наистина работи генератора и след това ще се върнем за малко в историята на тези 10 години. Ще отговоря на въпросите, се помъча да отговоря на въпросите защо през тези 10 години нищо повече не беше направено от това, което е, и какво всъщност всички ние загубихме от това нещо, от забавянето, покриването и така. Това тук в тази кутия е генераторът. Тук ще видим на осцилоскопа импулсите, които се подават в управление. Ще измерим тока, ефективното значение на тока, който е в импулса. Тук ще видим тока на разряд на акумулаторите чрез този уред. Тук с този мултиметър ще измерим напрежението на акумулаторите, откъдето ще отчетем времето на разряд на акумулаторите, за да видим по този начин дали тези показания са верни. Тоест ние имаме в нашия случай в момента 2,3 ампера ток на разряд, а капацитета на акумулаторната батерия е 4,5 ампер час. Тоест при това показание на амперметъра би трябвало да се разредат акумулаторите до безопасния минимум за около 1 час. Всеки може да се запознае с таблиците за разряд на акумулатори, в зависимост какъв процент от капацитета се използва. В нашия случай имаме около 50% от капацитета, т.е. 0,5-0,6 от капацитета, което означава време за разряд около час. В същото време това е тези 12 халогенни лампи по 12 волта, свързани последователно. На този мултиметър тук ние ще видим какво е напрежението, което се подава към тези лампички. Ще премерим после и тока с уреда, за да видим каква е мощността. Мощността на входа ще измерим посредством анализатора на мощност, който е вграден в този осцилоскоп Tektronix. Това е входа за тока, това е входа за напрежението. Така че ще видим всички тези неща. Нека първо да видим каква мощност се подава за управление на този генератор. Ще включим анализатора на мощност. Ще дефинираме кодовете
на напрежение ход 1, за тока ход 2. Така, значи можем да видим какви са показанията. Тук имаме импулсите. По-скоро ще вземем директно от акумулаторите. Ще снемем напрежението, да видим. Ето тук този кондензатор. Така. И да видим сега какво видим. Да видим какво показва анализатора на мощност. Така. Ето имаме 70, приблизително 73 волта постоянно напрежение от акумулаторната батерия. Имаме ток RMS около 2,47 ампера и определена активна мощност на входа около 21 вата. Това е, което виждаме на анализатора на мощност. Нека да видим сега какво имаме на изхода. Лампичките светят. Сега ще видим какъв ток отива към тези лампи. Виждаме, токът на лампата е около 2,2 ампера. Имаме 56 волта на изхода, постоянно напрежение и 2,30 ампера. Да си казваме, нека да запишем. Казваме, че на входа, съгласно показанията на анализатора на мощност, имаме входяща мощност 21 вата. Това показва го. Показанията на тока видяхме, че съвпадат. 2,3 ампера. А трябва да се засече времето на разряд на кондензатора, да видим дали действително до минимума ще измине 1 час. Аз казвам, че ще се разреди в положеното в времето, което се определя по таблиците. На изхода казахме сега, че имаме мощност. Просто ще я сметнем, тъй като това е постоянно напрежение и ток. 56 волта от 2,30 ампера, или ако пресметнем по най-елементарния начин 56 от 2,3 имаме приблизително 129 вата. 129 вата имаме на тези лампички. И мощност на входа подадена от акумулаторите 21 вата, извинете. Ето е разликата, която ние определихме по най-нагледен начин. Нямаме никакви притеснения в това отношение. Всеки може, заинтересован естествено, да види, че това е самата истина. Включен е, ето, това е анализатора на мощност, той е включен към входа. Като напрежението се снема директно от акумулатора. Тоест, ние не измерваме импулсите, измерваме акумулатора. Измерваме единствено токовите импулси
като ефективното значение на тока, на импулсния ток, е равно на ефективното значение на тока, който на разряд на акумулаторите с обикновен амперметър. Тоест нямаме разлика. Следователно това е истина. Тоест ние имаме в нашия случай 129 вата на изхода спрямо 21 вата на входа, като разделим едното на другото, 129, като разделим на 21, делено на 21, 6,14. Тоест, ние използваме за управление на този генератор мощност от акумулаторите 6 пъти по-малка от мощността, която сме получили на изхода. Това е видимо. Говорим за отношение на мощност. Ето, генератор с такива възможности вече 10 години стои в моята лаборатория. Аз не казвам, че никой не се интересува от него. Напротив, мога да кажа, дори да се похваля, с много голям интерес. Тук, в тази лаборатория, са идвали хора, мога да кажа, от цял свят. От всички континенти. И от Азия. От Европа да говорим. И от Южна Америка. И от Северна Америка. И от Австралия. Пингвини не са идвали, да. Съжалявам. И тюлени също. От Арктика и от Антарктика. Значи, идвали са човешки същества от всички обитаеми континенти. Но, винаги, може би в преобладаващата част от случаите, това бяха хора, които бяха, меко казано, несериозни. Това бяха хора, които идваха преди всичко за информация. Защото те явно работеха по същия проблем. Може би на някой нещо не им е достигло, някой искал да види нещо. Аз съвсем естествено винаги съм бил много предпазлив. Първоначално в първите години допусках всеки. Но след това видях, че сред тези всеки имаше и хора, които бяха откровенно, меко казано, незнаещи, които нямаха представа от процесите, които аз обяснявах по един или друг начин. Имаше също така хора с съвсем различни представи, създадени за това какво би трябвало да видят и какво всъщност виждат. Някои хора идваха с нагласа, че тук ще видят нещо от типа на вечен двигател. Нещо, което ето сега, нали, взимам оттам две жици, ставям ги тука и хвърлям акумулаторите и то започва да работи вечно. Някакви такива неща, които в най-общия случай звучат несериозно. Да не говоря, не искам да обиждам хората, но това е въпрос на предварителна нагласа. Кой какво иска да види. И когато някои от тези хора не виждаха така наречения затворен цикъл, те казваха: да, така е. Ние виждаме уредите, така е, но ние не го вярваме. Добре, виждаш уредите, виждаш всичко, но ти не го вярваш. Меко казано странно. Други казаха: да, така е, ние сега ще направим нещо, но дайте ни, господин Валери Иванов, този генератор, ние да го занесем някъде
Ние искаме да го изследваме, за да видим дали действително е така. Естествено, аз на това нещо нямам как да се съглася. Винаги съм казвал, заповядайте в моята лаборатория, предоставям ви уреди, всичко, правете си сами измервания, калибрирайте уредите, няма проблем. Но от лабораторията няма как да излезе. Докато аз не видя сериозно отношение. Защото в момента, в който излезе в лабораторията, този генератор ще бъде загубен за мен. Няма да го има. Точно тук ето, други са ми казвали, но това е малка мощност. Само тук, примерно, 150 вата. Той сигурно не може да работи на по-голяма мощност. Доказал съм и това, че не е вярно. Да, работи на по-голяма мощност. 3, 4, 5 кВт. Ето генератора, който може да работи и на 3 кВт. Показвал съм този генератор не един път. Да, работи. Абсолютно същите показатели. И възможности. На същия принцип. Това е. Предпочитам да използвам на демонстрации този по-малък генератор, с по-малки типове се работи, по-малки токове, по-ниско напрежение и въобще по-спокойно се работи. Плюс това имаме на лице акумулаторна батерия, която има определен капацитет, така че не може да има разногласие по отношение на това какъв е тока на разряда. Защото ние засичаме времето на разряда. Ето, примерно, ще разрежда след един час, ще замерим батерията и ще видим, че напрежението е паднало до минимума, примерно 10 волта на клетка, там на батерия, или ще бъде някакво, примерно, около 60 волта. Ясно, че тока на разряд действително е 2,5 ампера, 2,5-2,6 ампера, което е точно така. Правил съм пожелания на евентуални потенциални партньори. Правил съм експерименти с нагреватели на вода. Защото някой казват, ама той лампите, нали, са нещо друго. Това просто не е вярно, защото ние не измерваме силата на светлината на лампите или нещо друго. Ние измерваме напрежение и ток, които са постоянни. Тук не става въпрос за високочастотни токове и напрежение на изхода. Тук става въпрос за постоянен ток и напрежение. Така че не можем тук да търсим в лампите с наближаване на всички елементи на индуктивност или нещо друго. За съжаление, това пак казвам, все още не се е явил истинския, реалния инвеститор. Все още не се е явила компанията, вече 10 години, която би рискувала да доразвие, пак казвам, да доусъвършенства този генератор и да го вкара в производство. Така, че днес, когато ние говорим за някакви енергийни проблеми, когато се води война за енергийни ресурси, вие виждате тук, на това видео, вие виждате едно възможно решение точно на този проблем. То съществува. Какво има предвид? Този генератор преобразува енергията на постоянния магнитен поток по определен начин в електрическа енергия. Това не е затворен цикъл. Това е една отворена система. И ако преди един двигател за вътрешно горене, като гориво, като източник на енергия, служи
и там се усвоява енергията отделена при изгарянето на този нещо. Тук, в нашия случай, ние използваме друг природен източник, който на практика е неизчерпаем. Това е магнитното поле. Докато го има Слънцето, докато има Земята, докато съществува космоса, магнитното поле ще го има. Тоест, ние можем да използваме този генератор не само тук на Земята. Ние можем да го използваме и в космоса. Ние можем да го поставим във всяко едно транспортно средство. Било под земята, било под водата, на повърхността на земята, във въздуха. Няма никакво значение. Да, някои ще кажат, но има и други източници на подобен вид електрическа енергия. Да, има. Но нито един от тях не притежава тези качества, които притежава този преобразовател на магнитната енергия в електричество. Това е мобилност, компактност, без ограничения по отношение на мощност на изхода, възможност да бъде поставен в всеки един апарат. Няма никакво значение. Аз не говоря тук за свободна енергия. Такова понятие свободна енергия, според мен, меко казано, това е неправилна дефиниция. Защо? Защото енергията по принцип тя е свободна. Какво е енергия? Аз се очудвам, дори не един път съм се спял, когато дойде някой и ме пита, а изстиват ли магнитите? Покриват ли се с креш? Проводниците дали са студени? Питам защо? Ами как? Свободна енергия, когато се получава, това магнитите трябва да изстиват. Проводниците се покриват с креш. Да. Аз просто се чудя как да отговарям на такива въпроси. Защото при експериментите, при които уж проводникът бил покрит с креш, или магнитите се изстиват, или генераторът започва да левитира. Ами нали като товар тогава е включена една лампа с нажежаема жичка. Включен е нагревател. Значи този нагревател би трябвало да заледи водата, да изстудява водата, в която е потопен, а не в тази вода да кипва. Значи ето какви митове се разнасят. Това е мит. Мит, пуснат от хора, които може би някои откровено не знаят, но може би някои пък умишлено го разпространяват. Няма такова нещо, няма такова електричество. Електричеството е едно. Или поне по дефиниция, която ние знаем, то е едно. Няма как да бъде друго. Задавани са били въпроси за това колко дълго време може да работи постоянния магнит. Дали след известно време той няма да се размагнетизира и така нататък. Аз винаги съм отговарял, че магнит, постоянен магнит, не може да се размагнетизира. Ние не можем да твърдим едно или друго, при положение, че не знаем природата, естеството на даден процес. Да, ние можем да го използваме. Проявленията на даден природен процес, ние можем да ги използваме. Така както използваме гравитацията.
Аз между другото много съм се очудвал напоследък, когато прочитам някъде колко упорито някои екипи работят за създаването на преобразователна гравитация, на гравитационното поле в електрическа енергия. Винаги съм се очудвал на такива неща. Та, нали, най-старият източник на енергия, електрическа енергия, който човекът използвал, и това е именно преобразуване на гравитационната енергия било в електричество или в някакъв друг вид енергия. Ветрогенератора, то е това. Една водна турбина, която развърта генератор, то е това. Там имаме преобразуване, най-чист вид имаме преобразуване на гравитационната енергия в електричество. И ред други такива работи. Приливни, отливни централи. Там също се преобразува гравитационна енергия. Но, независимо, че не използваме гравитацията, гравитационните полета, ние не знаем какво всъщност представлява. Да, ние знаем, че две тела са човичи, така. Но ние не сме разкрили механизма. Ние не можем да ги предизвикаме изкуствено. Тоест, ние не можем да управляваме гравитационното поле. Моята идея беше, че ако ние се научим да управляваме магнитното поле, ние ще можем да управляваме всяко едно поле. Защото, според мен, а и не само според мен, всички полета имат един и същи характер. Така че проблемът е да се научим да ги управляваме. Аз направих една малка стъпка в това отношение, като създадах комутатора на магнитното поле. Именно благодарение на този комутатор аз успях да осъществя на практика управление на магнитен поток, на постоянен магнит. Без при това, забележете, без при това да има обратно въздействие върху самият постоянен магнит. Резултат е на лице. Виждате колко време работи. И разряда на акумулаторите, виждате на входа 55-56 с волт и половина. Вече близо може би близо час. Да. Следователно, работи. Ето, тук пред вас на живо, вече близо час, то работи. Какъв е извода от всичко това, което изговорихме до сега? Първо, да, генератор, който пряко, по много ефективен начин преобразува енергията на магнитното поле в електричество, го има. Тук той съществува. Работи. Измеримо. Второ, да, въпреки съществуването на този генератор, той все още не е намерил приложение. По какви причини? Тези причини имат комплексен характер. Трудно е просто да дадем определение на тези причини. Като се започват най-елементарна колегиална завист, да го наречем, до много сериозни икономически интереси. Днес, независимо от това
че имаме възможност да разпространяваме свободна информация в цял свят, все още има начини да бъде наложена цензура и да бъде обвита в медийна тишина, каквото и да било друго, което може да наруши някакъв баланс, не знае какъв. А ние сме свидетели как по телевизии, преса се показват какви ли не смешни варианти на някакви решения на енергийните проблеми, на фона на това, което виждате, просто изглежда смешно. Третото, извод, който можем да направим, това е, че ако в близко време не се намери човек, компания, някакъв субект, стопански субект, който да реши да се заеме с това нещо, което е един от вариантите за решаване на енергийните проблеми, наред с различни други, включително и ядрена енергетика и така нататък. Но това е един много чист способ за получаване на електрическа енергия. То лека по лека, бавно и необратимо това нещо ще си остане само като една легенда, може би. Да, ще говорят, нещо е имало. Ама защо ли не е в живота? Така както се говори за много други неща. Някои действителни, други измислени. Защото е много важно и какъв човек ще разказва за него. Ако човек е лаик, който не е запознат с някои фундаментални понятия, той естествено ще изпадне ще наблегне на митологичния аспект, така да се каже, вместо на реалистичния. Такива случаи има много. Говори се за скрити вечни двигатели и така нататък, така нататък. Винаги има някаква истина, но истината зависи от кое е представена. Ние все още можем, има време, да се направи една решителна крачка. Защото за да се доразвие това нещо, естествено, че трябва средства. Това, което е било възможно да се направи от сам човек, от един човек, аз съм го направил. Повече от това няма как. Да, прословутите 500 евро за демонстрация и другите пари, които са за евентуално полза на чужди юри. С тези 500 евро целта е една единствена. Да се ограничи достъпа на случайните хора. Защото точно случайните хора нанасят най-голямата вреда. Този, който иска сериозно да работи по този проблем с мен, тези 500 евро не са проблеми. Защото аз много ясно съм казал, че тези 500 евро в демонстрация, те се калкулират в последващите разходи. Те са част от работата. Част от разходите по усъвършенстването на конструкция и така нататък. Така че с тези 500 евро никой не забогатява, нито пък някой обеднява. Целта е те да бъдат един филтър. И нищо повече. И трябва да ви кажа, че този филтър е доста успешен. Няма да споменавам конкретни
конкретни мои посетители, така да ги наречем. Но наистина ефективно работи. Толкова за тези 500 евро. Те не са източник на доходи. За мен. Друго. В най-общи линии, това е накратко всичко, което бих могъл да кажа на този етап. След 10 години съществуване на този генератор. Дано, гледайки този видеоклип, това видео, разчитам на здравия разум и някой да си зададе резонния въпрос. А защо е така? Може ли да бъде иначе? И защо не е иначе? Това е. Това е, което исках да споделя с вас след тези 10 години упорита работа. Благодаря.